Special Olympics България от малкото организации, които ние нямаме стратегия да сравним като спортна федерация със собствени клубове. Нашата идея да подкрепяме методически, бих казал и да вдъхновяваме реалните спортни организации, защото там са треньорите, там е спортната база, там са спортистите без увреждания, техни, които очакват своето предизвикателство. Обществените нагласи не са толкова подкрепящи в областта на спорта. Ако видите изследването на Евробарометър, ще видите, че България общо спортуващите редовно са под 10% от трудоспособното население, което означава, че спорта не е популярен. А как може да се промени една такава тенденция? Ми с... Как стават промените днес? Чрез медиите. Аз вече от 8 години работя, така да се каже, доброволно. Може би се малко повече. И трябва да се признае, че това е едно признание. Аз винаги всичко се отнася от добрата страна на нещата. Тоест доброволно, но това наистина е някакво възнаграждение, за което емоцията е голяма. Аз първо се радвам, че винаги децата, когато работя, се чувствам страхотно, а наградата тя някак се сякаш, че си е дошла сама по себе си, по проста причина, че работата с тези деца винаги е награда. Та можеш и да не се изразява точно в това. И аз благодаря много. Искам обществеността да бъде по-съпричастна. Сега да се признае, нашата община така и нали, не ни даде възможност. Но аз продължавам да работя по въпроса за това да даваме възможност в града ни да търся всякакъв вид медии и вестника ни, разбира се, Хасковска Марица. Наближава Коледа, Нова година. Кой е подаръка, който искаш да получиш? Телевизор. До година предстои пътуване до Лос-Анджелес. Америка, познаваш ли тази държава? Какво очакваш? Познаваме и очаквам да победя и да взема първо място. Какво означава спорта за теб като цяло? Харесва ли ти? Да. А имаш ли си любимци в спорта? Григор Димитров. Това, което направи Григор, никой не го е правил за нас. Не толкова Григора, колкото неговото семейство. Много е важно семействата да получаш подкрепата. Неговото семейство, както вие знаете, семейството Димитрови, подариха неговата фанелка от Хапман Клуб, която беше продадена на благотворителен търг, подкрепа на участието на Юмю Халил в европейските игри на Special Olympics. И това е един много добър пример не само за българската тенис общност, но и за българския спорт. Сега се опитаме да планираме и ще предложим на Футболния съюз да стартираме един съвместен проект Специален гол, сме го нарекли. Те още не знаят, но може би с това ще научат. Да поканим всеки български голмайстор, вкарвайки гол, да прави целево дарение за развитие на футбола за хората с увреждания, да кажем по 50 лева и да направим класация на специалните голмайстори, колко вкарани гола, колко дарения имат, които нас не трябва годишно около 15-20 хиляди лева, които да правим европейската футболна седмица все по-достъпна и все по-радостна за хората с увреждани. Аз искам само да сме здрави и нашата държава да бъде това, което е била като голяма държава. Ние сме 1300 години държава, надявам се, ще трябва да устоим на всичко. Нещата се случват, значи, може би ви казвам нещо изненадващо, но в България нещата не са чак толкова без оптимизъм. Близо 100 човека празнуваха близо 3 часа в музея на спорта. Това е едно важно значимо място за българския спорт.